Здравейте! Искаме да ви разкажем за едно читалище в Родопите, което сме решили да съживим. Може да се каже, че случайно попаднах в този район, макар че знаем, че случайности няма. По време на COVID-а само там ме приеха в санаториум. Така силно ме впечатли района, че поисках да си купя къща. Така от дума на дума се стигна до едно читалище. Веднага си го представих живо с концерти, кино и много други занимания и без да се замисля много, участвах на търг и то вече беше мое. Това читалище има дълга история. Съседите разказват, че там са се събирали по всички поводи, сватби, изпращали на войници. Там са пяли известни народни певици. Гледали са кино, а сега изглеждаше като една руина, готова да се срине от времето. Разказват, че в тази сграда е било училище, детска градина с кухня и кметство. Един вид най-важно за селото и своеобразен център за събиране. От архива намерих, че още 29-та година е имало училище там с учител от Старозагорско. Учебните занимания са се водили в Стар Мехтеб, в съседство с джамията. До 1932 година ученици са били само момчета, след това и момичета, а през 1940 година е построено новото училище с една учебна стая и стая за учителя. Училището е открито в 1944 година. 1959 година стария мечит се разширява с помещение за трапезария и кухня. И новоизграденият втори етаж служи за читалищен салон. Това изглежда е нашето читалище. Без да зная как ще се справя с предстоящите разходи, реших да започна. От заплата до заплата, малко по малко, след като човек има цел, му се помага. Студенти ми направиха заснемане и проект, което също беше много интересно занимание. Приятели започнаха да ми помагат да сваляме керамиди и гради. Открихме едно прекрасно момче, което се зае с покрива. Ще видите филмчетата. Един австрийски приятел ми даде важни съвети за електричеството, но във всеки случай имаме нужда от помощ във всяко отношение. Тази планина е такова специално място. Хората в този район са специални. Аз имам познати в още по-закътано място, където по особен начин са се запазили човешките взаимоотношения. И хората си помагат във всичко. Там животните са на уважение и всички си имат имена. С такава гордост ми показват животните. Всяка жена има по една крава и едно магаре и ходи всеки ден да я пасе с магарето. През това време плете чорапи. Билките там са толкова много и с изключителен аромат. Веднъж отидох случайно и заварих курбан с 11 казана за 3 села. Който не е могъл да дойде, му карат с кола на място. Семействата са много задружни. Например, един произвежда едно, друго и си разменят продукцията. Всяка вечер се събират при майка си и пеят песни. Къщите не са заключени. Приемате с отворено сърце и радост и все искат нещо да ти дадат. Кой някой домашен буркан, къде мляко или бомбон. Всички се поздравяват на улицата и дори да не те познават, те питат как си. И така обикнах това място и хората, които носят в себе си нещо, което градските хора са загубили. Читалището ми се ще да запази духа на района, да се представят подбрани добри народни произведения, както и качествени световни творби, да бъде културно средище за събиране, да бъде цяр на душата и да помогне за запазване на духа, да се възобновят занаяти, творчество и музика, отново да навлезе живот в него и то да помага на хората в трудни моменти. Ще бъде отворено и за туристи и посетители на района. Продължаваме и който иска да се включи в тази идея, може да ни пише. Ще има и още клипчета. До скоро!